Здравейте, приятели! Старата школа отива да натега по Илилейските острови. Кюстендил, София, зимна обстановка. Тук съм на автогарата у София и чекаме с Вики рейс. Да снимам. А отиваме аз, Вики и колелото. Пристига рейсо. Сега ще видим само с колелото, да видим дали има проблем. В момента се движим, ще събираме туристи от останалите градове, от Пазарджик, от Пловдив, от съответно в Димитровград ще имаме даже и трансфер от Казанлък хора, така че автобусът леко по леко ще се напълни изцяло. Ще спираме на всеки около 2 часа и половина до 3. Първата ни официална почивка ще бъде на Оризово, след влезем през капитан Андреево в Турция. Надявам се всички си носите паспорт или личен карта. Значи допаднахме на капитан Андреево. Че ходиме на Мармарис. Аресо, нашио двуетажен. Всичко е супер тесно. Най-вече колелото е така набиено от куфарите, че не знам дали че артист е здрав. Кория най-накрая от две гишета. Гледайте, що става. Нашата минаме за нема горе-долу един час. Само на турската. Турската около 2 часа. С колелото нема проблеми, само играе здраво. Веднага след границата 25 минути и почивка. По едно кафе да пинем, а? Лимонада жълта. Миналата година и се отпих, само това нещо пиех. Много бо. Това, сега че минеме през мосто на Чанак Калей. Който през прохода Дарданелите, къде се свързват Европа с Азия, са вече излизаме от Европа и влизаме у Азия или Егейска Турция. А отдолу се срещат Егейско с Мраморно море. Най-дългио висящ мост в света, 3 км дълъг. А иначе допаднахме у Кушадас и продължаваме за Мармарис. Тук тия улични кучета са си кангали. Видехте що става.
Друга порода сигурно не има. Друга порода сигурно не има. Допаднахме в Мармарис, ама старата школа е избрал Торунч като квартал ли е на Мармарис, не знам, през една планина. Сега отиваме натам с трансфер, че ни прехвърлят с някакъв бус, не знам. Май тия големите рейсове до там не може да дойдат. Абе, нещо става тук, бе, що ни качи, абе. Ми няма да идвам. Викнете ме, ако има нещо. Мен ми интересуват екскурзиите за Родос. Добре. Ще се разберем. Да. Айде. Дайте ми номерчето, ще се разберем. Мерси. Чао. Абе, нещо става тук, бе. Що ни старата школа е измислил маршруто. Гледайте също ни возят. Като младоженци. Че пристигнахме хотело, после че го снимам. С колелото страшни проблемации, един страшен глетеняк. Те това отдих купувах. Те тук. Те тук вика, това вика вътре. Ти вика, няма да го караш, вика от охоте. Има такива неписани закони, казват се закони на човечността. Обаче не на всички хора са ясни. Тук колело не са виждали сигурно никога. Хотело някакъв страшен лукс. 24 часа от Кюстендил до тук. Като 3 часа некъде на митницата, с почивки, с това, 1300 км. А утре е неделя и чудим до Мармарис. Обаче не знам кадър ли, че съм това да си изкачим по него, някакъв страшен баир. И сам ако заладне, 4:30 беше страшна жега, сигурно там трябва да стоим цел ден и като заладне тогава да го катерим. Наобратно.
А иначе един километър дълго. Турунчо. Тук, доколкото са разбрах, това е Средиземно море. А малко по-натам при Мармари се срещат Егейско с Средиземно. От Мачи Баба и Трънието от Котугирци там последните седмици, те къде допаднах. Здрасти, Марава. У хотело едно рускин, че има оправно каза, други бугари е немало. You can't visit with bicycle. Забранено? Yeah, it's это честно. Моля да го оставим тука. Парк я. After that. Че ми го пазиш ли? Че го наблюдавате? Дали няма да трябва да се качим горе до скалата, до знамето? Толкова не ме свали. Каза, че я да го пази. Това. Връщам се на изходна позиция. Къв е този тунел, изобщо не знам. Нищо. Тия като на вражи камени или тия на тунелите на река Пчиня, трудоваци къде са ги копали, същата работа. И при Трънското село, при Петачинци, преди ждревото на река Ерма, пасат е така, от трудоваци.
е там по крайбрежието, ама се минава. Е, горе се префърля планината. За да дойдеш първо и Чмилер и после е Мармарис. А те натам некъде, сигурно че одиме, е на 18 км ли било остров Родос у Гърция, некъде е там. Турунчо е било някакво рибарско село до не знам до коя година. И а сега плажа го дават като тия едни от най-чистите там сим плаж ли нещо към ЮНЕСКО ли, такива работи. Веднага скивах пътеката къде. Не мога да не се качим аз. Миналата седмица у Милевци по не знам каква причина съм изключил стабилизацията на камерата. Едва съм оприл видеото. Там свети слънцето, знавам. Те, това е цялото поселище. Част от турската ривиера. Ева, много убо. Че видите хотело после защо става въпрос. Тия работи на никога, ако не са интересни, да не ги гледа, що има една дума и аз си ги снимам като за мене. Тука с колело, предполагам, няма да е някакво, кой знае колко много каране. Ако мога до Мармарис... Не мога си представите пато на къде Мармарис, защо става въпрос. Ако мога дойдем и да се върнем, е на рускиня викаше очен опасна я дорога с един скутер, он че изгори скутер. Обратни завой, ама нема такво нещо. Какви убави работи. Да се снима, я пасе на кацах тук от трънието. Загубих ли пътеката? Понеже аз избирах дестинацията,
Вики Свети се извратя от возени. Ми предлагаха и със самолет и я викам, о къде бе? Старата школа няма да пътува със самолет. Тапако. Въпреки, че не беше смисъл и аз. Там по-миналата седмица, 15-16 часа с колелото цял ден, та нема седим 20 часа у рейсо. Нали знаете, трънския майстор и амалето като ошли на море, що станало. Амалето трачал като бралив нагоре-надоле и викал, майсторе, майсторе, гледай, що е песок за мазание. И това викал, викал, бако, не гледай песок за мазания, викал, гледай, що е за онождание. Ме разбрахте, що искам да кажа. Я не мога да минем. Тук 2 км. Няма утре, че атакувам Байро. Всеки хотел си има отделен плаж. И те тия мъжа ги къде на рипа се, но влезнах там у техно владение сигурно, къде охраняват. И да не им се карат. Ей, пътете така, че минем по тази крайбрежната един път. До другия край. Какъв студ стана у Кюстендил ония ден. Тука 32-3 градуса максимални го дават, минимални 22-3. Подухва ветрец, нещо супер готин.
Това е нашия хотел Турунч премиум. Ама после че го снимам подгода. Сега да изкараме тая набрежна, яли? Как е на руски? Не крайбрежна, а набрежна. Набрежна е. Тама вечер нема кога, ама правим разни разузнавания да видим на къде има патище. Има освен това към Мармарис, има някаква крепост отгоре. И... па през планината някакви страшни ендаци. Какво село е било, оно нема ни една стара каща. Сигурно се изравнили всичко с един булдозер. Турунч. Премиум. Ете тука че го оставам на паркинг, показа какво стане така. Значи това е хотел, къде сме отседнали. Турунч премиум се казва. Това е фоаето. Библиотека. Това е такъв лоби бар. Тука се излиза някаква градина.
тук па въобще не съм и идвал на този басейн. На този етаж е само обедо. И закуската. Кавармичката, това е много го. Пилеш, да? Десерти. Чурляват скарите. Това не знам какво е. Дюнери, кой колко обича. Майстор от тука, някакви като пици, такива лебед. Ело майсторът да ги вади. Браво! И тука хиляда други работи. Тука е лебо. Салати. Месета. Десертите. Тук че станеш 100 кило. Thank you.
вечерен турнуч. Една виртуална обиколка със старата школа. Село 1 километър. Гледайте що става. Готово нашия хотел. Той е верно премиум. Хотело, всяка вечер, танци-манци. До сапуща уда за тебе. Ще си остана. И аз съм си я турил телефона, вече ми звъни така. И един изгрев от турнуч. И от хотелската стая един изгрев. Закуската. Още е много рано. Са омлетите.
закуската от този ресторант, къде е вечерта. Ще е левета. Още работа има, бе. Има, но това е лудницата. Водата е... Може да има и бутилки, нека не знам, но те навсекъде е фризери, те са такива бомбички. Все едно конфитюр откачатваш го и 200 грама ли е, не знам колко е 100. Ама убава водата. Ти. На Паламут те песи. Они ще мислят старата школа случа. Марава. Капучино. Ту. Лано. Готово? Че трябва да го опаковам колелото. Още един ден. Два. Много съм доволен тук от хотел. Много любезни хората. Байтурунч. Стаята. Красота. Стаята много го. Телевизор, кой ще гледа телевизор? Я дома не гледам телевизор, тук ще гледам. Вики е на плажа сигурно. Гледайте. Старата школа. Къде на тега? Здравейте! Два
оранже ще е ядно. Аз днеска се капах тук, улизах водата, беше супер. Утре ще направим някой скок. Ето тук се вижда най-добре. Това си е плажа на хотел. Отгоре охраняват, все едно други ора не има тука, що и да си оставиш си седи. Гувките! Цялото време ми стеня. Само аз съм бил с такива пувки. Ни един човек не имал. Тия били демоде. Ама викам това с тия къде сме по-пловци за аеродинамика, какви са тия кондишери до тук, като рипнеш главата надолу и се смакнат. Верно няма ни един човек на плажа с такива, като му. Цялата схема 10 дена е цялата пафора, 3 дена път, 7 нощувки. По 1300 лева на човек, ако се плати по-одрано, е по-ефтино. Всеки си прави сметка, според мен тук е супер изгодно, защото това тук е много убаво нещо за тия пари. И така, очаквайте още серия от тук. Има интересни работи. До скоро!